Случвало ли ти се да преживяваш сходни събития на същата възраст или дата, на която някой от твоите предци е преживял това? Може да става дума за синдрома на годишнината. Това е несъзнателно повторение на съдбите в рода. Имаш здравословен проблем на възрастта, на която е починал някой от рода ти. Преживяваш тежка раздяла или загуба точно в същия период, в който това се е случвало и в предишно поколение. Това не е просто съвпадение. Когато в рода има неизживяна скръб или някое драматично събитие, то остава като незавършена емоционална следа. Потомците несъзнателно се свързват с него. Сякаш носят тази болка вместо предците си. Как да разбереш дали това важи и за теб? Проучи важни дати в твоя род. Например, раждания, смърт, сватби, инциденти. Помисли дали имаш събития в живота, които съвпадат с семейните драми от миналото. Ако откриеш връзка, това вече е първата стъпка към освобождаването. Родовата терапия помага да осъзнаем тези повтарящи се модели и да прекъснем тази връзка с чуждата болка, за да живеем един по-свободен и по-щастлив живот. А ти имаш ли подобни съвпадения в твоето семейство и род? Сподели в коментар.